тази нощ от полека, по тази бялата пътека ще минат ангели на жица, а рано святната слънница ще екне песента им свята и в бяла пелена земята. Добре ще възвести отново, че днес е Рождество Христово. Така. Коя е книжката на Дядо Коледа? Да, ти. Да. Дървото, под което Дядо Коледа оставя подаръци. Мястото, от което излиза Дядо Коледа. Мина, да. Превозното средство на Дядо Коледа. Дигаме на ръкайте, викайте, дай пак. Свалете ръцете сам. Да, аз слушам.